Свети Трифон живял праведно и загинал мъченически заради вярата си в Христос. Той е бил надарен от Бога с лечителска дарба. По времето на гоненията срещу християните при римския император Декий Траян, Трифон бил арестуван, подложен на мъчения и осъден да бъде обезглавен. Точно преди да отсекат главата му, той се помолил да го стигне смъртта по-бързо, склонил глава и починал. Денят на свети мъченик Трифон се отбелязал първоначално у нас на 14 февруари, като Ден на Лозаря. През 1968 година, след въвеждането на Григорианския календар от Българската православна църква, датите на църковните празници се изместват. Така паметта на свети мъченик Трифон започва да се отбелязва на 1 февруари, а Денят на Лозаря на 14 февруари. Според българските народни традиции, свети Трифон е покровител на лозарите, винарите и кръчмарите. На този ден се извършва ритуално зарязване на лозата и се устройват шум. Веселби. Попитахме старозагорци как отбелязват празника. Трифон задължително. Задължително. Как и защо? Значи първо в каната трябва да има клечка. От хасмата. И от тамазък в чашките. И си пожелаваме си здрави, докато не заболи главата. Празнувам го. Аз съм от Лозарски край и го празнуваме само че на 14 февруари. Подготовките, малко месо, малко салата и до вечера, като съберем цялото семейство, по една ракия задължително и след това червено хубаво домашно вино. Празнувате ли Трифон за Рязан? Празнуваме, що не. А защо? Защото е наш български празник. Даже два пъти. И сега и на 14. Как и защо? Месо, защото първо съм си българин. Второ, майка ми и баща ми са от Лозаро-Винарски край, 16 км южно от Карнобат, село Екзерхантимово. Плюс това съм и офицер от запаса. Преди празнували ли сте го? Как си го празнували? Ами как сме го празнували? Зарежа там лозето, седнат, хапнат, сръбнат, черпят със винци, сръбнат се там, могат и да поиграят. Беше весело, ама сега не е весело. Празнувате ли Трифон за Рязан? Не, но го харесваме много. Как го празнуват според вас хората, след като вие не празнувате? Отиват на лозето, носят си храната, носят си пиенето и хапят. Носят си виното, да, отрязват една пръчка голяма, да. Сето и няколко, така, сето и самото лоза и поливат с виното и очакват богата реколта. Винаги събираме се с приятели да празваме този честен празник, в който ние се приказваме и да, кое цяло, защото това е. Хапване, пиване, какво? Хапване, пиване, вино се пие на Трифон за Рязан, както знаете. Червено-бяло вино няма значение, важно е да се оцени празника. Трифон за Рязан, най-добрият празник на българите. На всички старозагорци пожелавам здраве, дълъг живот и берекет тази година. Кое е най-хубавото вино? Естествено червеното. Как се прави? С любов. Търпение и любов. Имен ден празнуват всички носещи имената Трифон, Трифона, Радка, Рачо и техните производни. На имениците честито.